Здравейте хора, аз съм Асасин и това ще бъде първият ми клип. Ще снимам предимно на Clash Royale, Growtopia, ако искате, и на каквато друга игра ми кажете, ще снимам на която и да е. Ако искате и на компютър игри, ще се опитам да снимам, но моят компютър е малко по-така. Понякога няма възможност да играя на него и не знам дали ще мога да снимам на компютър и затова не е сигурно, че ще снимам на компютър, но на телефона ще снимам на която игра ми кажете, която ви е интересна или подобно. И се надявам да сложите по един лайк на моите видеа. Ето сега ще ви покажа профила ми на Clash Royale. Аз имам два. Както казах, че ще снимам на Growtopia. О, паднал ми се Epic Chest. То Epic Chest не ми се паднал на мен, а един мой приятел на име Георги играе в моя профил. То аз съм мултимедиа. Той също има канал Gopе Gaming, мисля, че беше, или Gopе Gamer, нещо такова. И ако искате, може да отидете и да се абонирате и за него. И той развива моя акаунт. Аз не съм знал, че ми се е паднал Epic Chest, сериозно. Но Димо е влязъл в нашия клан. Ето го Gopе Gamer. Сега ще го видите. Димо е един от най-добрите играчи на Clash Royale. Ето го Gopе Gamer. Има неговите легендарки са Спарки. Аз по Спарки. Lava Hound, втори левел, Ice Wizard и принцеси са на легендарките. Той е отворил два легендари честа. Да, два легендари честа бяха. Е отворил и от единия му се падна Lava Hound и го направи втори левел, а от другия му се падна Ice Wizard. Но не съм сигурен да не му се е паднала още някоя легендарка. Сега ще му благодаря за Epic Chest-а. Айде. Просто клавиатурата ми е някаква малко бъгава. Не, стига де. Ето. Ето са му пиша да ви каже здравей. Epic Chest е от Арена 7, то и аз съм Арена 7. Бил съм на една победа от Арена 8, но ето той ви каза хай. Тоест Gopе Gamer ми е стигнал тези купи. Аз съм мултимега слаб. И той ми го е развил. Този профил аз само отварям честове, тези Free, Silver, Golden и подобни, а той ми отваря яки честове, като Super Magical ми се падна веднъж и не ми се падна никаква легендарка. От 6 арена беше Super Magical, той ми отваря Super Magical, Magical Giant, никога ми се не е падал, и сега ще ми отваря втори Epic, той никога ми се не е падал.
Но отворих за парички, си купих един за 10 000 голд, както знаете, може да си купи в шопа. И сега ще ви покажа другият ми акаунт, на който съм се кръстил MarkTM. И него сам съм си го развил. Да. И там съм 6-та арена, така че не съм чак толкова слаб. Така че не, слаб съм горе-долу на този профил. Само че на добрия ми профил, който съм 7-ма арена и имам Epic Chest, имам Witch 3 левел 1 от 10, защото ми спаднаха 4 Witch от Epic Chest, който си купих, и 4 Rage Spell и 4 балона. 2 балона да е. Бърках се. И балонът ми е 3 от 4. Много искам да ми се падне още един балон. Ето тук съм в план с Dinorex Gaming. И Вико 69 беше тук, но той е лефнал. Ето го Dinorex. Истинският Dinorex. Планът се казва G-Power. Invite only на 400 купи. Ако искате може да влезете, но има само едно място. Ето тук някакъв BG Супер Агент 753 е реквестнал за да бъде прият в клана. Мен ме приеха. Ето ми го дека. Мога да си апгрейдна бомбъра, само че събирам пари. Witch. Ето ми го дека. В следващото ми видео ще изиграя един клип, една-две игри, ще снимам на Growtopia и подобни, и за сега това е всичко от мен.